Калян има идея. Идеята е за 360 видеоразходки на имоти. Намерил съм маняци, които отдават 360 камери за по 150 лева на месец. 6 снимки за един 100 квадрата имот, ще вземеш 150 лева. Ще я продаваме в началото под пазара, пазарните за по 300. После ще видим дали ще го вдигнем. Сайта и рекламирането ще станат с сайт от AI и да продаваме куче по телефона. Портфолиото ще крадна кадри от нета и ще ги обработя. Някакви дупки да виждаш. Тоест, обобщавам, Калоян иска да наеме 360 градусови камери за 150 лева на месец, да снима имоти и да ги продава за 6 снимки на този имот, да взимат по 150 лева. Съответно, Калоян трябва да говори с брокерите. 6 снимки за 300. Т.е. разбрах. Тоест за един апартамент ще взимат 300 лева, примерно. А пък самата му камера е 150. Добре. Тоест Калоян трябва да сега мислим. На Калоян таргет аудиенса самите брокери. Той трябва да продава на брокери. А всъщност потребителя на неговото съдържание е крайният потребител. Първи въпрос, Калоян. Хубаво, направил си ги тия 6 снимки. 360 градусови. Къде ще ги качиш? Първи главен въпрос. Като имаш преди, че хората си купуват имоти от Имот.bg и от Базар.bg. Тия платформи поддържат ли 360 градусови снимки? Тоест, Имот.bg и Базар поддържат 360 градусови снимки. Верно? Добре, топ значи. Окей, значи нямаш проблем. Втори проблем. 360 градусова камера. Дайте да ресърчнем 360 градусови камери. K850, Insta360, мисля, че тази е най-добрата. Тоест камерата му струва даже 65 лева. Сега не знам дали 60 цяла година на месец. Разбрах. Да, значи също гледаме, да. Тоест даваш им на тия пичове 150 лева. Разбрам. И почваш да звъниш по телефона на брокерски агенции. Искате ли да ви правя видеа за 300 лева? Тоест ти трябва да обикаляш с тях, тоест те да ти се обажат on request, отивам на оглед на имот, да го заснемам. Ти да ходиш с тях и да го заснемаш, което означава, че ти трябва да имаш кола и 100% свободно време. Казусът тук на идеята ти е, че ти ако успееш да го скелнеш това нещо и ако двама брокери ти се обадят за един и същ час, какво правиш? 300 лева е много, честно казвам, според мен е много. Не вярвам, че брокери ще се занимават за снимки, които сами ще си направят. Ама те брокерите си имат камери, нямат файда от 360 градусови снимки. По принцип, брокерите първо имат ли нужда от 6 снимки? Защото, нали замислете, те брокерите ще снимат апартамента и могат да направят една или две там, на всяка стая по една, примерно, ако толкова много искаш 360 градусова. Ама, то тогава, ако някой брокер са сети копеле, това би било яко. Първо те са сетили. Мене това ме притеснява, че първо те са сетили, явно не е яко. И второ, на тях им е много ефтино да дадат 600 лева за камера. Това ме притеснява. Че дори някой да не се е сетил, защото е тъп за това нещо, на него му е най-ефтиното нещо да даде едни 600 лева да си купи тъпата камера и да си ги направи нещата. Това е казус. Аз даже знам, че големите агенции имат професионални фотографии. Да, това е ясно, нали, там като продаваш имот за 5 милиона. Нали, да, и точно това ми е въпрос. За какво са им 6 снимки, им трябва буквално по една снимка на стая. Е дано излишното време за обработка и за занимавка. Ама ти каква обработка ще правиш с снимката? Те, нали така, че имат други снимки. Тук е казуса. Защото те правят 90% от работа, даже 99% от работа и ти искаш за 1% от работата те да си променят процеса. Значи това не са парите проблема. Проблема е промяната на процес. Аз трябва да се обаря на Калоян, че отивам на оглед, да мога той да дойде, да ми каже аз съм на училище, да ми преебе. Това много ме притеснява. По-скоро. Че ти трябва да промениш процеса на един човек, а той няма му се занимава за толкова малък проблем. Аз имах същия проблем с фит бизнеса. Добре, Калоян, виж сега, мога да го тестваме наобратно. Намери си брокер и му вземи 150 лева и тогава си купи камерата. Това направи. Направи го наобратно. Пробвай да го продадеш това нещо. И тогава, нали, ги дай. Тоест, вземи 150 лева, деца, значи, намери си по телефона, намери един човек, който да ти даде за един оглед 150 лева. С тия 150 лева си вземи камерата и в най-лошия случай ще имаш безплатна камера за един месец. Това е идеята, за това портфолио ще крадем. Да, истината е, че буквално няма да изкараш повече от 500-600 лева в най-добрия случай, но доколкото разбирам си ученик и 500-600 лева са ужасно много пари, така че си струва да го тестваш и ще видиш много проблеми в комуникация с хората. Най-малкото
времето, което ще загубиш да се занимаваш с такива идиоти, ще те научи много важен урок, което е подкрепям. Дуйте, пробвай го така. Дръпни 10 снимки от някъде, опитай се да го продадеш, обади се на 20 брокера, виж какво ще кажа 20 брокера за идеята и сам ще прецениш, т.е. в най-лошия случай ще се загубиш 20 пъти по 5 минути от живота си. Това е в най-лошия случай, т.е. час и половина. Час и половина на твоите години си струва, за да научиш урок в комуникация с хора, нали? Така че според мен това ми е съвет. И готино си го измислил, еволата кеф как си го измислил, че аз няма да я купувам, ще не има, тя цената е 60 лева, ще няма за един месец да ми е ефтино. Кеф ме. Но ние не имай, пробвай да го продадеш преди да немиш. Още по-гадно да бъде. Инвестирай ги тия 150 на мисля, те брокери от нас ще виж има ли хляб. Не, Виктор. Според мен точно той е млад, той е зелен. Да опита да го продаде на идеен проект. Не за 300 лева, продай го за 150 лева. За 144 лева и 90 стотинки го продай. За толкова трябва да го продадеш. В момента, в който го продадеш един път, на един човек за 144 лева и 90 стотинки, вземи си тъпата камера и го продай на втория за 200 лева. Продай го на третия за 220 и виж докъде ще стане. Нали, няма смисъл да ги дадат тия 150 лева, защото 150 лева са ужасно много пари. Пробвай някой друг да ти го плати това нещо. Той ако намери брокер ще е топ. Да, ако намери, ще е топ, ама. Той един брокер му прави по 10-15 имота, ако е по-отракан. И само та моля, като тиш в брокерския бизнес, не става брокер. Само това та моля. Не са лъзгай на тъпата идея да ставаш брокер. Идея за обличка за сватба. Та това е, нали? Само като им видиш живота и си помислиш, че това кара BMW на лизинг е голямата работа, не става брокер. Проблема не е в парите. Аз искам като предизвикателство да го направя с минимален кеш. Точно така. Това е така, подкрепям ти идеята. Не давай пари. Подкрепям те да го направиш без пари. Това е идеята. И пиши после какво е станало задължително. Да ни кажеш. Има ли хляб в 360 градусовите снимки при брокерите? Това е много, много интересен въпрос. Те като са супер успели в живота, защото моля да ги вземеш от метрото, за ходите на огледи. Не знам. Проблемът е, че съм от Бургас и маркетът е по-малък. Да, но не е чак толкова малък. Нали, можеше си от Гоце Делчев, примерно, така че. Има, да, даже че в Бургас има по-голям шанс, защото има шанс брокерите са по-големи идиоти. Бургас е близо до Варна. Варна е близо до Русе, Русе е близо до Букурещ. Направо в Букурещ да продава.